Свети небесен Татко, ето пред Тебе си може в този вечерен час. Благодаря Ти, Боже, в края на този ден отново ми Татко възможност да бъде събрани с братя и сестри из България и из Европа, Господи Боже, благодаря небесен Господи Боже, ето всички чесно днес Кръсто Христово и аз се моля Татко наистина в тези дни на празници, нека още хиляди по хиляди полицията на цялата земя те познаят, да те поверят и да бъдат наводени и спасени в Тебе, Господи Боже. Сега те моля Татко, благослови всички мои братя и сестри, с които сме заедно на групата и тези, които ги няма, те ги благослови Татко. Нека Твоето Слово Божие да извърши това, което изпраща този час. Ти сказал Словото Божие не само сляпчия човек, но всяко Божие Слово. Ти ни говори, Господи Божие, ние ще слушаме. Амин, Татко. Амин. Амин. Слава да бъде на Господа. Искам така накратко днес, брат Боже, да говорим малко върху Рождество Христово, като темата ми днес е добрата вест е възможност и път към спасение. Трябва да говорим. Добрата вест е възможност и път към спасение. Сега, това е едно събитие, когато може да Рождество Христово, което промени света. Защо промени? Защото в Словото Божие, в Римляни 5 глава 12 казва, че когато Адам и Ева се грешиха, че с Адам и Ева греха мъжки човеци и Словото Божие казва, че всичко останаха грешни. Макар човек днес да не се грешава, да стане да живее праведен живот, той е грешен поради това, че е идолът Адам. И тук даже обяснява в Римляни 5 глава 12 стих как става това нещо. След как чрез един човек греха е света и чрез греха смъртта и по този начин смъртта минаше човеци, поне ще се грешиха. Виждаме, че с Адам греха имаше човеци и Римляни 20 казва, че поне всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. Виждаме, че цяло човечество е обречено на тление, на смърт. И обаче Бог даде закона чрез Моисей, после чрез пророците Бог говореше, че дойде Спасител и наистина, който приеме Христос, ще има вечен живот. И отново възстановява своите взаимоотношения с Бога. И това става само чрез Христос, не чрез просто при някаква религия. В Римляни 5, 18-19 казва така. И тъй както с едно прегрешение дойде осъдите човеци, става дума за Адам. Така че с едно праведно дело на Христос дойде на човечето оправданието, което да карва живот. Виждаме, че волно-неволно, чрез Адам ние получаваме греха. А чрез Христос, вече чрез вяра в Него, наистина биваме свободни, получаваме вечен живот. И казва така, защото така чрез Него, посвещението на един човек, става грешни мнозината, така че с посвещението на един мнозина ще станат праведни. Става дума, че виждаме, че Адам и Ева, че с посвещението към Бога, станаха грешни, поради тях си свят. Но когато се обърнем към прием Бога и се покорим на Бога, с посвещение, наистина приемем вечността. Сега, днес ще говорим точно за вестта, за рождението на Исус Христос. И вижте, много интересно написано в Исаия, Матей 4 глава, точно какво се случва деня на идването на Христос. Но на измъчената земя не ще има повече мрак, както в предишните времена, както той унижи земята, Заволон, земята Нефталим и на бъдещите времена ще направи славна, по която славна не е която е пътя към езерото от Йордан, Галилея на народите. И после казва така, народите, които ходиха в тъмнина, видяха голяма светлина, за онези, които седяха в земята на мрачна сянка, изя светлина. Значи, говори за света. Света е в тъмнина и до светлината. И тази светлина, която дава шанс на света въобще като цяло, това е Господ Исус Христос. Матей 4 глава е описан от същата история. Людите, които седяха в тъмнина, видяха голяма светлина. И на онези, които си седяха в страната на мрачна сянка, детеки за светлина. Значи, дума, когато човек живее в тъмнина, живее в грех, и се надежда е да приеме Христос. Исус каза, аз съм светлината на света. Който ме приеме, който ме седна, няма да остане тъмнина, но ще има вечен живот. Слава да бъде на Господа. И тук много лесно говори приятел за преобразна. Тъмнина и светлина. Човек сам избира как да живее. Когато човек избира греха, излизате да седа този свят, всичките почности, всичките неща, които света им предлага. Като погледнете какво става света, пълен с толкова разбити неща. Наркомания, убийства, блудства, кражби. Погледнете колко лоши неща. На фона това има един път Христос. Що се каза, елате при мен. Елате при мен ще успокоя. Виждате, че пътя към Христос и към небето е път, който дава алтернатива. Защото когато сме били в този свят, сме живели как живее този свят. Ходи се по същи стъпки, върши се същи дела. Това е света. Обаче, когато дойме Христос, имаме друг пример. Нашия пример е Христос.
да се учим от него, да бъдем като него. И много често края годината, по празници, си пожелаваме добри неща, добри пожелания, но много пъти тия пожелания остават само така във времето, защото нямаме сила да ги изпълним. Но когато Бог обещае нещо, той има сила да го изпълни и той го направи. И това е добрата вест, че се роди Спасител и има алтернатива, вечен живот. Има алтернатива. Аз казвам, при хората казват, ние сме обречени после, това е състоянието, няма как да се променим. Обаче, помните самия апостол Павел, Месенова каза така: сума си там, кое е доброто, плътта ме изпрерава, злото ме изпрерава. Окай наш човек. Кой ще ме гледа откъде тялото от тази плът? И той каза, благодаря на Бога, има избавление чрез Христа. Има избавление чрез Христос. Сега от нас иска, разбира се, да се противопоставяме на старата природа, на греха, всичко, което е върху нас и да продължаваме напред. Помните, когато Каин и Авел, двамата братя, Бог какво каза на Каин? Греха стои върху вратата. Към теб стими, да тя го владееш. Обаче той го направи. Отива по вибрация. Дори изключението е вибрация. И ще си кажа, че греха винаги е срещу нас, но не имаме силата да владеем греха и да не се подаваме на тези неща. Каза така, законът и пророците бяха доян. От тогава Божието царство се благословява и всеки насила влиза в него, на сила. Защо на сила? Например, когато Бога тази е много елементарна. Приемаш какво се спасяваш. Човек трябва да се насили срещу старата природа, срещу греха, срещу това, което ни предлага този свят. Трябва да се насили да опази себе си чрез нещата. В този свят има друг господар. Това е княза на този свят. Аз съм казал много пъти за завесата, защото което този свят ни предлага света, като хубави неща. За завесата стои дявола, изкушава хората. Има толкова много хубави неща, които показвам, но там стои за завесата, стои и изкушава хората и ги улича по неговите пътища. За жалост хората погиват. В притчи 16-25 казва така: има път, който се вижда прав в очите на човека, но краят му е пътища към смърт. Така че човек трябва да преминава през тази земя, трябва да се пита този път, който обре, на къде го води? Къде е последната спирка? Къде е последната дестинация? Ако не ти хареса, ако няма алтернатива там, където ти отиваш, смени курса, обърни посоката на своя живот. Така че винаги има алтернатива. И Словото Божие казва, че от тъмнина и мрак човек чрез Христос преминава в светлина. Има надежда. И от роб слуга на греха става Божие дете. И не само това, ставайки Божие дете, вече нещо получаваме като наследство от Бога. Без никой от нас да заслужава да бъде това. Каза така: и понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ви духа на сина си, който вика Аба, Отче. Затова вече не си роб, а си син. И ако си син, то си Божий наследнически Христа. Колко е велико това знание! Представете си, ние до вчера сме били роби на греха. Потом сме казали, да, в един миг е стало нещо. Приели сме Господа. Появи се в него и той каза: ти си, че мой син, Божий наследник. Това е колко няма как да го приумеем. Но вярвам, че всеки от нас, когато ти при Бога, ще бъде много приятно изненадан от това, което се случи там. В Йоанна 20 казва така: а но ние, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божи чеда. Всички, които вярват в Неговото име. Тези, които вярват в Христос, които го приемат, Бог дава право да се нарекат Божи чеда. Сега, нека накратко се върнем към самата история сега. Какво става, когато Христос се роди? Не съвсем се говорим за това нещо. Ще прочета първо библейска история накратко и после ще видим какво стана. Кои бяха там? Имаше хора, които... Слава да бъде на Господа, брат. Така, имаше хора, които бяха там, които видяха това нещо, което се случи тогава. И Словото Божие казва така: по ние дни излезе заповед от Кесар Август да запише цялата вселена. Това беше първото записание от как Корини управляваше Сирия. Всички отиваха да запишат всеки своя град. И тъй отиде Йосиф от Галилея в град Назарет, Юдея в Давидовия град, който се нарича Витлеем. Знаете, имаше пророчество, че от Витлеем ще излезе един, който идва от вечността. И каза да се запишат заедно с Мария, която беше непразна. И когато бяха там, навършиха дните да родим. И роди се прародният си син, пови го и положи го в ясна, и нямаше място в сега гостилницата. Тук има един духовен аспект. Нямаше място в гостилницата Исус Христос. Сега ще кажа накратко за какво става въпрос. Понякога вижте, и днес е така. Исус идва да търси сърца. Във вторият песен 16 така, че Бог обикаля търси сърца, които да го търсят Него. Идва хлопа. Целта е да бъде поканен,
да бъде прият, да може човек да се спаси. Обаче много пъти, когато човек сърцето е изпълнено с прекалено много неща, материални, физически, с този свят, няма место за Христос. Исус идва, хлоба, троба, чака и се тръгва. Това е истината, разбирате ме. В Исаия 55 казва така: търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Това идва и кани човека, обаче човек, ако няма още да слуша, ако не е готов да го приеме, не стига да се отминава. В Евреи 3:50 казва така: ако днес чуете гласа ми, не закорявайте сърцата си. И сега виждам и ни хора, които бяха около Христос, тук бяха и не овчари. И аз толкова се питах, защо точно при овчарите, вижте. Помните, когато после Исус отиде, извика, апостоли бяха рибари, повече от тях. Овчари, рибари си, ниската прослойка. Хора неграмотни, така се каже. Значи целта на Бога не беше тези хора да бъдат много грамотни, много учени, да се голямат работа. Целта беше тези хора, които са верни, да вземат Богата вест, да носят Богата вест и да разнесат веста на всички хора. И това трябва да стане на основа на това, че Бог е с тях, не това, че са силни. И каза така: виж, понеже, братя, вече като се призвавайте, че между вас няма мнозина мъдри, човеци, които нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог избра глупите неща на света, да поставим мъдрите, също избра Бог немощни неща на света, да поставим силните. Сега, ако имаш нещо, което може да се похвалим като християни, помага така, Словото Божие е в така: сиромаси света, богати с вяра. Нашето богатство е Господ. Това е нашето богатство. В този свят, вижте, аз съм казал, в този свят, дали си богат да бъде, това няма никакво значение. Означение е къде е Христос. Дали е в тебе или някъде в периферията на твоя живот. Много пъти ще кажа, защото когато човек поставя богатство като номер 1 в живота си и се остава някъде в периферията. В Притчи 1:19 казва така: среброто отнема живота на заладените от него. В Тимотей 6 казва така, че среброто е корен на всяко зло, като стремяха някой отпаднах от вярата. Така че важно е ние като християни се учим да живеем в баланс. Ние се ламтим за много неща, защото има хора, работят, пропускат събрание, пропуска молитва, пропуска въобще не за Бога. Прави само пари, винаги се обърне, има никакво пари, обаче няма християн, няма вяра. И живота минава и просто наистина минал безсилно. Така че човек трябва да се умява, заедно с необходими неща, да поставя на правящото Бог. Помните си какво казва на слушащите на проповедта планата: не се безпокойте, какво ще ядете, какво ще пиете, какво ще учите, но търсете първо Него царство и Неговата правда. Всичко останало ще се прибави. Значи първото е, трябва да бъде Христос в нашия живот. Другите неща, прехрана, облекло, семейство, грижа, Той ще ни помогне. В Псалом 37:25 така: млад бях, остарях, не видях праведен неоставен, нито потомство му да проси хляб. Сега, нека се обърнем на самата история. В Словото Божие казва така: на същото място, което имаше овчари, които живееха на полето и пазиха нощна стража около столци. И това беше тяхното ежедневие. Стадата там, ти са там. И това беше техния живот. И видих този ден се случи нещо уникално. И ангел от Господа застана пред тях. Не знам как. Ангел не съм виждал лично, но мога да кажа, че когато виждате тези, който даде, като видя ангел, винаги се очудва, винаги се плаши. Нормално е. Не виждаш нещо, което няма как да си го обясниш. Вижте какво става сега. И Господната слава ги осия и те се оплашиха много, овчарите. Оплашиха се, виждате нещо, не може да си го обяснят. Какво е това? И на ангел им рече: не бойте се, защото ето благоденствието ми, голяма радост, която ще бъде на всичките люди. Виждаме, че голяма радост на всички люди, това е много важно. Бог, когато говорим за спасението, Бог иска всички хора навсякъде да чуят и да се спасят. Това е Божията воля. Аз много път съм казал, Бог е направил рай за небето, но има и ад за дявола и падналите ангели. И Бог не иска хората да погиват. Не иска никой да пада. Това Бог разсегля времената така, както Словото Божие. Да могат повече и повече хора да дойдат. И когато отнася за небето, виж кога сега. Това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси всички човеци и да познават на истината. Защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, и това е човек Христос Исус. Има един посредник. Значи няма как да отидем при Бога, нито с нашите дела,
с някаква религия. Отива при Бога Исус Христос. И каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Обаче, какво е необходимо? Необходимо е едно единствено нещо. Покаяние. В деня 17:30 апостол Павел бидейки пред Ареопага, пред една голяма група хора, много хора набожни, всеки вярваше в своя Бог. Той не започна да спори с тях, още Бог е фалшиви. Той не започна да спори. Той каза, виждам как ще са много набожни, обаче аз ще говоря за там има табела на непознатия Бог. Искам да се запозная с него. И той в няколко стиха изяви Бог, който направи небето и земята. Така и така показвам Бог като създател, като творец. И им каза така накрая. Защото в него живеем, ние се съществуваме, че Бог няма всякъде. Няма скъдет Бог да не е. И тогава да въпроса, как мога аз да пристъпя към Бога, ако Бог няма всякъде? И той даде наистина ключа на вратата. В 11 стиха ти каза така. Бог прочее, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всичко на всеки се покаят. Бог заповяда покаяние. Сега разбира се, има хора, които се покаяват, има хора, които са прави, че не чуват. Си погиват. Но после Бог дава алтернатива. Бог дава изходен път. И сега, той им каза така, днес ли се роди Спасител? Сега, ако имаш възможност човек да спаси по друг начин, сигурно ще спаси човек. Нямаше нужда да чака Христос. Но, ето в Стария Завет, когато Адаме се грешиха, де така, че грехът примаше човеци. После Бог дай чрез Моисей закона, да може да озапти хората, да ги стесни малко. После, чрез пророците им говори, че дойде Спасител. И Словото Божие Якова се каже, закон беше дан чрез Моисей, а благодата и истината дойде чрез Христос. Сега дума, закон беше като много гледало. Показваше човек колко е човек недостоен, колко е грешен. Обаче закон не променя човека. Сега се поднете на много гледало, ще види това, което сте. Огледалото ще покаже реалността каквато е. Нищо може да промени. Ако се блясал, ще се блясал. Ако не ще не пак ще не... Огледал само ще покаже това, което си. Да прави закона. Исус каза, ела, аз те обичам въпреки това, което си. Той каза, аз умрях за тебе на кръста. За твоите грехове вместо теб. И наистина, когато ние приемем Христос, сега дума, нашия товар, нашите грехове, всичко това, което ще приемем, там се прехвърля на кръста. И вече ставаме ново създание в Христа Исус. Във 2 Коринтияни 5:17 казва така, ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. И тук сега ангела казва, днес се роди Спасител да дойде град, който е Христос Господ. Виждаме чудесно нещо. Ангел говори нещо уникално, става нещо. Обаче овчарите казаха, чакай, какво става така? Какво ще правим тук? Отишли да видим, че това е истина. Те са очудиха. И тогава ангел ни каза, и това ще бъде знакът, ще имете младенец, повит и сложен в една ясла. И внезапно заедно с ангела се намери множество небесно воинство, което хвалише Бога, казвайки, слава на Бога обясните и на земята мир между човеците, в който е неговото благоволение. Виждаме ангела, небесно множество и си видим тези хора стояха там на полето. Се чудяха какво става. И сега, и когато щом ангела се отидаха от тях на небето, овчарите си рекоха един друг, нека отидем тогава в Битлеем и нека видим. Това е много важно. Те ни казаха, чакай сега. Не почнаха да се питат, ама ти кой видя, аз кой видях, дали това, което видяхме истина. Не започнаха да се чудят какво става. Те просто се получи едно единомислие. Всички видяха на също нещо. Всички чуха на също нещо и всички заедно решиха да отидат, да видят и да се уверят, че това е всичко истина. Казаха овчарите, казаха, нека отидем, нека видим. Тук говорим за, че самата благовест прави хората едно. И те са така, вижте. Идвайки при Господа, един може да е бил някакъв учен човек, други може да е бил простоват. Това няма никакво значение. Знаете по времето на Христос. Той отиде при рибарите, отиде после и при банкерите. Имаше бедни, имаше богати, това няма никакво значение. Но това, което свърза хората в едно, именно благата вест. Помните Деяния 2 глава, скоро говорим от нещо. Първата църква, когато Петър проповядва, тогава появяха 3000 човека, постанаха 5000 човека. И тези хора всеки не събираха и по храма по къщи. Всеки си имаше своята работа, всеки си имаше своите задължения, но намираха време да бъдат заедно. И не гледаха на своите личия, а гледаха това, което свързва, именно Христос. И Словото Божие каже, и Господ прибавяше всеки ден към църквата, те спасяха. Виждаме какво става. Значи няма може да правим нищо повече от това, което се справише. Той говореше, проповядваше. Който повярваше, бъде спасен.
който беше бил силен. Сега днес се правят различни неща, за да могат да дадат още повече хора. Ама ако човек не вярва в благовестието, какво да правиш? Ти можеш да дойдеш там, да те ще повярва на шоуто, на цирка. Няма да вярва на истината. Така че ние ще говорим истината на хората. Именно беседа. И сега, и днес благовестието до всеки сам избира себе си да е при Христос, да вярва или да не вярва. Това е нещо много лично. И това става чрез вяра. Евреи 11.6 се казва така. А без вяра не е възможно се огне на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. И той ще искам да кажа, че като цяло вярата е добре, обаче има друго. Живейки в един материален свят, винаги има изкушенията. Дяволът ни показва толкова много красиви неща. И човек понякога застава пред дилемата, пред това, което Бог каза и това, което вижда този свят. И той трябва да разбере кое е по-важно, кое е по-ценно на него. В Матея 16.26 казва така: какво ще ползва, ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще даде земя на душата си? Това е истината. И човек трябва да е наясно с колко иска да живее. Със света, който погива, и с Христос, който му дава вечен живот. И ако искаш света, отивай в света и се занимай с вярата. Малко. Искаш да живееш вечен живот, обърни гръб на греха, приеми Господа и след него. Рима 6.11 така: считайте себе си мъртви за греха, а живи за Бога Христа Исуса. Това е твоето отношение. Кажеш: Господин, до вчера съм бил там. Вършил такива неща. Бог каза: греховете и беззаконието ви няма проблем за винаги. Но днес съм твое дете. Вижте сега, а самия апостол Павел каза една силна изповед за себе си. Още считам като загуба. Да това преизходно нещо, познаването на Господ Христос. За който изгуби всичко, и считам всичко за измет, само Христа да придобие. Много път съм да пред човека, ето, да кажем, има две визи. Тук е злато и пари. Бол. Тук стои Христос и Библията, и вярата. И сега, пред човека и да дилемата, кое да избера. Това, което света им предлага, или това, което ми предлага Господ. Света предлага: яш, пи, весели се и накрая отиваш пада. А Господ ела при мен, аз ще дам вечен живот. И много хора се съблазняват в това, което виждат. Обаче апостол Павел каза: аз не се притеснявам. Аз следя на видимите неща, видя на невидимите, защото видимите съвременни, невидимите вечни. Така че не трябва да се в Филипяни 8 апостол Павел каза: считам всичко за измет, само Христа да придобие. Така че какво направиха овчарите, вижте от тук. Те видяха всичко това, което стана. Сега те можеха да останат там, където са в полето и да кажат: да разказват това, което е станало, защото семейството си, ще разказват на близки, там дори един ангел говори, така, шоуто голямо. Обаче те избраха да продължат да правят крачка напред. Ще казвам тези неща. Евреите 15 казва така: ако не чуете гласа ми, не закоревявай сърцата си. Сега има крачка на покаяние, крачка, в която тръгваш с Господа. Сега, тези хора, ако бяха станали на полето, нямаше да има нататък развитие. Обаче какво направиха? Те отидаха точно там, където изпрати ангела. И казаха така: щом ангелите си отидоха, те казаха: нека отидем в Витлеем и нека да видим това, което е станало, което Господ ни изяви. Сега те имаха информацията вече, това, което е станало. Трябва да отидат да се уверят, че това наистина е истина. И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосифа и младенеца лежащ в яслата. И като видяха, разказаха кой беше известно за това детенце. И всички, които чуха, се удивиха за това, което овчарите им казаха. А Мария спазваше всички думи и размишляваше за тях сърцето си. И овчарите се върнаха, славящи и хвалищи Бога за всичко, което бяха чули и видели, през както им беше казано. Вижте, интересно, овчарите с нищо не промениха това, което бяха чули. Но това, което стана, ги промени самите тях. Кой искам да ви кажем? Бог не иска да промени благата вест. Но Бог каза: благата вест, която аз съм изпратил, тя може да промени теб. Така че, нека да бъдем отворени, да кажем: Господи, наистина, ела в живота ни, и дай сила наистина това, което е необходимо да го извършим на тази земя, за небето. Сега в Матей 11 глава, 29, Исус кани хората, каза така: дойдете при мен всички вие, които сте отрудени и обременяващи, успокоя. Всички вие. Значи, за всеки един човек при нас пред тази земя има една алтернатива. Има едно място, където може да където получи спокойствие и мир. Във времето съм бил музикант. Работих при ресторантите. Имаш такива хора с мутри, с много пари, хотели, ресторанти. И аз им говоря за Бога и те ми казват:
Това е към Бог. Аз казах, то се задва с хлеб. Викам, не. Що ви го ползвате временно? Всичко е на Бога. В Солон, значително каза така, Господ на земята, ще има в нея. Просто им говорих. И тези хора, знаете, имаха парите, имаха хотели, имаха всичко, а нямаха мир. Не може да се усмихна да ви каже. Всеки от тях бодигардове, пазиха ги се и това беше техния живот. И днес, жалост, има такова при хора някъде. Мирът идва само от Господа. В Йоанна 14:27 Исус каза на своите ученици: моят мир ви давам, не както светът ви дава, да се смущава сърцето ви. Мирът от Господа. Той свят може да беше около себе си един голям добър, голяма 2-3 метра, никой не те види. И какво е това? От Бога не можеш да избягаш. Така че е важно да бъдеш при Бога, да бъдеш спокойно си мир на сърцето си и да почнеш да живееш нов живот в Христос. Това е алтернативата. Сега, в Йоанна 6:37 каза така: и който да е при мен, никак няма го върне, никак няма го изгоня. Това е виждам, че Бог никой не връща. Хората по него сами се самообвиняват и виждат се недостойни първите. Това, че живеят в грях. Но Бог приема хората такива, които са и полека-лека ги променя. Сега, тези хора разказаха това, което знаеха за Христос. Те ни промениха благата вест, ще кажа защо. Днес като цяло имам нещо, което така ме притеснява. Виждам, много често хората променят благата вест с цел да съберат повече хора в църквата. Почват да говорят неща, които ги няма били там. Едва не хората да идват. И пример тя каже, може църквата да е пълна с хиляди хора, ако не говориш истината, тези хора няма спасят. Вижте, спасението е важно, не шоуто. Аз съм казал, шоуто в Славия има 70 човека на стадиона. Но ако няма блага вест, тези хора се радват, си играят и си занимават. В Словото Божие апостол Павел каза така: чуйте как ви оставате онзи, който ви призова чрез Христовата благодат. И така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е дело на неколцина, които се смущават и искат да започнат Христовата благодат. Винаги е имало и тогава и днес хора, които смущават, които се започват, които прибавят. И ще апостол Павел каза така: но ако сами ние или ангел от небето въпреда друго благовестие, особено на което си приехте, нека бъде проклет. За какво става просто? Ако някой говори нещо друго и го представя като благата вест от Христос, нещо, което е малко изопачено, както дявол направи на Ева. А така ли каза Бог? Ама иначе ли каза Бог и накрая виждане Костана? Сега, както и сега казахме така, пак го казвам, ако някой ви проповяда друго благовестие, особено това, което приехте, нека бъде проклет. Защото човеци искам да огърнича сега или на Бога. И ние искам да огаждаме на човеци. Ако бях огаждал на човеци, не ще съм Христос тогава. Защото затова ви известявам, братите, че проповядват ми благовестие не е човешко. Понеже аз нито съм от човек съм определил, нито съм го научил човек на откровение от Съд Христа. А апостол Павел, знаете, той беше гореше църквата, преди ми ослепя, Христос 3 дни беше сляп, представя ми Бог му се откри. След 3 дни, когато Анания положи ръка на Павел, Павел подигна и започна да говори истината. И той знаеше, истината е много по-добре от всичко останали, защото беше приятелично от Бога. И това е много важно, вижте. Истината трябва да се променя. И защо тези хора, когато дойдоха и казаха вестта, се очудиха? Ще кажа защо. Първо, вестта беше много добра, а тези, които носиха вестта, бяха овчари. Не бяха някакви фарисеи и книжници. И тези, Словото Божие каже, всички тези кучи се очудиха. Добра вест, занесена от неподящите хора. Искам да ви кажа, вестта, когато Бог е път някъде, може да бъде всеки един човек. Няма значение рибарен ли си, овчарен ли си, няма значение от твоето социално положение. Има значение единствено дали си верен на Господа. И ако си верен, Бог ще вземе малко, което имаш тебе, ще употреби с достигне повече хора. Така че това е много важно. Самата вест не трябва да се променя, но самата вест има сила да променя. Вижте, Словото Божие говори сега относно това, че всичко е от Бога, разберете ме. Никой от нас не може да каже, аз сега това ще направя, ще стане това нещо. Не, няма аз. Кажи, ако ще Господ ще стане. В Словото Божие казва така: а всичко е от Бога, който ни примири със себе си, че се Христа и даде на нас да сме за примирение. Сиреч, че Бог Христа примирява света със себе си, като не немирящи човеци с прегрешенията им, и че повери нас поставянето на примирението. И те от Христос стана сме посланици, като че Бог чрез нас умолява, молим се от Христос стана, примирете се с Бога. Защо е тази молба? Защо е тази молитва? Защото Бог знае какво е приготвил за хората рай и знае кой има приготвил за дявола и паданите ангели.
ад и огнен езера. И Бог не иска никой човек да отива там. Но Бог дава свободна воля на всеки човек. Сам да избере кой къде иска да бъде. И за жалост понякога хората, несъзнателно отваряйки Бога Търс, приемат дявола, тръгват с него и погиват. Това е самата истина. Но имаме силата, вижте, чрез Святия Дух, да бъдем силни, да се противопоставим на изкушенията на света и да бъдем Бога Търс. В Деяния 1:8 казва така: и ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за мене. Силата да бъдем свидетели е от Бога. Бог ни дава откровение на Словото Божие, дава ни сила чрез Духа си, да може наистина да отидем до хората. И сега, нещо, което е интересно. Вестта промени овчарите, вижте. Виждаш какво става после сега. Фърля радост, тези хора бяха променени. И искам да кажа, че рибарите бяха първите хора, при които отиде с Христос. Помните там реката. Овчарите бяха първите там, където е родина. И Словото Божие е нищо. Тя знаем, че наистина благодатта на Бога, благата е и да към всички хора. И целта е спасение на човешката душа. И каза така, Тит каза, защото се яви Божествена благодат, спаси на всички човеци. Няма значение социалното положение, няма значение къде живееш и колко си богат или беден. Нищо няма значение пред Бога. Пред Бога има значение. Единствено, когато дойде той с благата вест, какво правиш с нея? Приемаш ли го и кажеш, това не е за мене. Много пъти има хора, които отходят благата вест, защото не разбират. Защото аз съм добър човек, аз не правя нищо лошо, имам семейство, работя. Всеки човек става своите аргументи за добър праведен живот, обаче Бог каза, не е твой живот. Твой живот не те спасява. Спасявам аз. В Стария Завет казва така, вашите праведни и добри дела са като мръсна дим пред Него. Никой от нас не може да е при Бога на основание на добрите си дела. Но Исус Христос и благата са тези, които променят. Всеки нас е при Бога какъвто е, но благата е тази, която наистина това е сила спасение. В Римляни 1:16 казва така, апостол Павел казва така, не се срамувам от Бога Христова, който е Божия сила да спасе тези, които вярват. Първо не после езичика. Самата благовест има сила. Ние, Божите думи, Словото Божие казва, моите думи, дух са и живот са, това е Господ. Когато говориш Божите думи, тия думи отиват до сърцето, разорват почвата, човек почне да се замисля, така чакай. Ако това, което говори, точно е верно, къде ще аз им да? Ако наистина това е верно, какво трябва да правя, за да бъда спасен? Наистина, Словото Божие е това, което наистина докосва сърцето на хората и наистина, както на писатите са, ще бяха оженени от Словото Божие. Казаха, Петър, какво трябва да правим? Петър каза, покай се. Така че Словото Божие наистина е това, което върши. Откровението 20 Словото Божие казва така, ето, сцена вратата е хлопам. А ако някой отвори вратата и чуе гласа ми и отвори, ще гледа при него и ще вечерям с него и те са с мене. Видим, че Бог е да хлопа и днес. Въпросът е човек да може да слуша и да се покори на Бога. В Йоанна 17 Словото Божие казва така, Йоанна 17, а това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и Исуса, който си изпратил. Та е вечността е свързана с една вечност, с Господ Исус Христос. Помните, когато Исус Христос призова Матей, той беше бедник Левий, да стане негов ученик, тогава Левий направи едно обобщение, покана своите приятели, за да ги запознае с Христос. И тогава фарисеите и книги си казаха, защо ваше учител иде и пие с бедници и грешници? Окориха го. Казаха му даже, че си приятел на бедници и грешници. И той ще каза сега. Той никак не се оправдаваше. Той каза така, здравите нямат нужда лекар, а болните. Не съм дошъл да призова правилните, но грешните покаяния. Той каза, аз дойдох за тези, които ме търсят. Фарисеите и книжници бяха самодоволни хора, които мислеха, че са праведни. А тези грешници, бедници, тези хора ходеха пред Христос и намериха милост. Слава дойде на Господа. Лука 19 Словото Божие казва така, поне човешкият син дойде да потърси да си погиналото. Сега, в Библията четем за овчари, рибари, бедници, фарисеи, разбрани към кръста. Обаче срещата на Господ Христос променя всеки един човек. Няма че дали е рибар, дали е банкер, дали е на кръста, дали е в началото на живота си, дали е в края на живота си. Това няма отношение. Когато среща Христос и да беше самата промяна. Искам да ви кажа, вестта е много добра, обаче приемайки тази вест, трябва наистина да продължим напред, да разнасяме и на други хора по този свят. Ще кажа защо. Представете си, ето Исус говореше. Имаш хора, които следваха, имаш хора, които не вярваха в него. След това ученици ги пред двама по двама. И при тях беше така. И апостолите и църква днес така.
Това, че определени хора не вярват, това си лично, това не е наша работа. От нас иска да ни промениме благата вест. Да говорим точно това, което Словото Божие каже. Знаете, скоро разговор с една сестра, християнка, и тя ми каза, Фарика, някакси не мога да разбера как можем Бог да бъде под работа на дете, на жена, се вика детенци, не те я разсъждава, не те мисли, просто го вярвай. Има много неща, които задаваме въпроси и нямаме отговори. Ма виж сега, Словото Божие каже, че ето Исус дойде, зачат от Святия Дух, Мария го роди, и се прасна, че дете стана 30 години, почна да проповядва и начало се чуем, защо братите му не вярваха. Как да вярват? Те до учили се били заедно си играят, заедно се прави много неща. Виждаме, той казал съм Господ. Как да вярват? Но да видим, когато после и те повярваха. Така че вестта е тази, която наистина променя хората. Именно благата вест. И за нас иска наистина това, което Бог ни казва днес, че няма значение в коя група хора си. Дали си от най-богатите, дали си от по-бедните, дали си от някои други. Това няма никакво значение. От значение къде поставяш Христос в твоя живот. Дали го приемаш, се покеваш и казваш Господи някой друг път. Познавам съм хора, които казват така, сега ми се живее. И не като старее, тогава ще търси Господа. И тогава ще се отдам на Бога. Ама ти не знаеш, животът ти, той не е в твоите ръце. Никой не знае, отре ще се събуди. Така че, ти днеска учиш Господа Словото. Така че не трябва да чакаме някое специално време. Напротив, когато учиш благата вест, кажи Господи, ела дойди. Приемам те, искам да бъда спасен. Вижте, вестта има сила. Вестта дава алтернатива и това нещо, което е важно вижте. Много пъти много неща този свят може да ограбва човека, но това е слово, което само дава. И то дава вечен живот. Нека Бог ме благослови. Да изпеваш. Нека се помня кратко.